издание на X-City 2024 се проведе в Пловдив. Събитието беше посветено на иновациите и технологиите, които подобряват и променят градската среда. За мен е чест да бъдем домакини, тъй като първото ни събитие започна в Пловдив в 2016 година и в момента е едно от най-водещите в България. Се надявам и X-City също да стане подобно и да стане много посещавано и наистина да допринесем за една по-добра градска среда и развитие на градовете в България. Във форума взеха участие представители на българските общини, бизнеса и академичните среди. Конференцията откри кметът на община Пловдив Костадин Димитров. Технологиите стават все по-важна част от нашия живот и носят възможност за устойчиво градско развитие. Но основата на всеки интелигентен град са неговите граждани. А ние като общински ръководства трябва да използваме потенциала на гражданите и технологиите, за да създаваме по-добри условия за живот. Пловдив е индустриален център с над 200 български и международни компании, в които работят повече от 75 000 души. Радостното е, че все повече високотехнологични производства в сферата на електрониката и оптиката намират приложение именно. Имаме базирани звена в институти, свързани с научно-изследователската и развойна дейност. Това носи друг вид добавена стойност на региона, която го превръща в конкурентна инвестиционна дестинация в Централна и Източна Европа. През първия ден на конференцията бяха дебатирани теми, свързани с добавената стойност на цифровите двойници на градовете и пространствата за данни като част от глобалните тенденции за бъдещето развитие на градовете. В дискусията се включи Илин Димитров, секретар на президента на България в направление туризъм, образование и култура, който коментира свързаността, чрез която градовете да станат по-туристически ориентирани. Със създаването на все повече системи, които си говорят една с друга и все повече регистри, така че да можем първо да промотираме продукта, второ да го управляваме и трето да измерваме резултатите от потреблението му. Какви туристи имаме, по какъв начин те харчат парите си, как облегчаваме и правим по-лек начина, по който те пътуват, потребяват услуги и разбира за дестинацията. Дайте някакъв пример. Примерно, какво конкретно бихте искали да направите, какво е в чужбина, как там са техния добър опит? Аз съм представител на държавата. В случая бях като човек, който дава мнение. Бизнеса прави обикновено действия. Направим впечатление, че все повече и повече дейности биват дигитализирани. В залата бяха отправени редица препоръки за ползване на социалните медии, инфлуенсъри за дигитален маркетинг, на софтуерни решения като услуга, което да намали разходите за инвестиции в тази сфера. Кметовете обсъдиха темите за опита, устойчивите политики и иновативните решения, които оформят бъдещето на градовете. Обсъдени бяха и примери за осъществяването на проекти и внедряването на технологии в сферата на умните градове.